България на душ и на шир с революционни комитети, които да послужат за освобождаването и борбата му за чиста и свята република. Вследствие на предателство Васил Левски е заловен в хана на село Къкри на Ловешко и специална комисия изброява членовете, по които признава Левски за виновен и обявява своята препоръка. Горепосоченият дякон Левски да бъде осъден на смърт чрез обесване. На 22 януари 1873 г. султанът подписва ферман, потвърждаващ присъдата, и тя бива изпълнена на 18 февруари 1873 г. Историята справедливо отреди на Левски единствената награда, която той е поискал за себе си или е обещавал на онези, които са участвали в неговото дело. Безсмъртие в паметта на бъдните поколения. За тях Левски служи не само като неувяхващ пример и доблест и нравствена чистота, той е живо доказателство за безсилието на тиранина, за неразрушимото достоинство на човека. Защото какво печели тиранинът, ако една земя след 500 години на робство и унижение ражда не народ от роби, а мъже като Васил Левски? Скъпи гости и жители на село Новоселяне, малцина са борците, които неуморно могат да отправят своята духовна мощ върху подкопаваната скала. Левски бе един от тях. Редом с бурния копнеж за свобода в него имаше и отмереното спокойствие за вечно вящия борец. И от село на село, и от град на град той вървеше и сплиташе огнената мрежа на бунта, в която да бъде уловено чудовището на тиранията. Избутаните селца на Балкана, из полетата на Северна България, в Тракия, чак до Скопско, отиваше той и зовеше хората на бунт. Апостол, истински апостол на свободата. Колко неуловим и сега е апостола, колко малко са сполучливите портрети на Левски в литературата и живописта ни. Васил Левски е най-светлата и дълновидна личност в нашата история. Ние сме му длъжници заради разпънатите му на кръста мечти. Длъжници сме, че 151 години след неговата смърт още мечтаем отечеството, по което той бленуваше. Длъжници сме, че не разбрахме гениалното му прозрение за времето в нас, което можем да променим. Днес е ден за преклонение пред апостола. Уважаеми присъстващи, историята говори, че Васил Левски е пребивавал и в село Новоселяне. Тук той е доведен от свещеник с имен Радов, който е обслужвал местната черква и с когото са се познавали, са се запознали в Радомир, и той го е довел тук, като му обяснява, че тук се строи черква, че хората са настроени патриотично и има възможност тук да създаде тайен революционен комитет. Левски се съгласява, идва в Новоселяне, представен е като майстор, строител и бояджия на черквата, и по този начин през деня работи на черквата, а вечер при разбора на събитията за утрешния ден те развиват революционна дейност. И така тук Васил Левски успява да създаде първия и единствен тайен революционен комитет в целия Дупнишки край. В комитета влизат 13 души, чието имена са ни известни. Свещеник Штоимен Радов става председател на комитета. Петре Даскала, по това време учител в местното училище, касиер, ако те Радови ячки, куриер на комитета, а той също е дарил един декар нива за построяването на черквата. Членове на комитета са Мине Дорански, Мине Мишов, Тоне Заринчев, Мите Минички, Мите Байрамски, Коте Байрамски, Мине Гюзелски, Тоне Цинцърски, Тене Цинцърски и Начко Веселинов. Всички смели жители на село Новоселяне, които, рискувайки своя живот и живота на техните семейства, се включват в този комитет, който по-късно допринася, макар и малко допринася, за освобождението на нашата родина. Искам накрая да кажа, че Левски не умря на бесилото. Той е жив, живее в сърцето на българина. Той чрез бесилото изгря като ярка звезда, която да озари пътя на идните поколения, по която трябва да вървим и да следваме заветите, поставени от него, за чиста и свята република, за равенство между хората. Той казва: ние не искаме господар, ние искаме народовластие. Още тогава е прозрял нещата и е осъзнавал какво иска и какво можем да направим.
Поклон, поклон пред делото на апостола, поклон пред всички съратници, които са се борили заедно с него за освобождението. Поклон пред нашите герои, смелите жители на Новоселяне, участници в тайния революционен комитет. Благодаря за вниманието. А сега предлагам, преди да започне програмата, да почетеме паметта с едноминутно мълчание на колене, както на апостола, така и на всички борили се за свободата и на нашите участници в тайния революционен комитет. Благодаря ви. Така, сега искам да дам думата за приветствие към присъстващите на господин Димчо Димчев, народен представител от 10-ти многомандатен избирателен район Кюстендил. Добър ден, уважаеми сънародници! Когато преди две седмици ме поканиха на това събитие в малкото село Новоселяне с 27 жители, където честват 151 години от гибелта на апостола, аз знаех, че моето място е тук. Обаче съм страшно щастлив да видя, че днес тук са много повече хора. И самото ви присъствие тук за мен означава, че всеки от вас носи Левски в сърцето си. По един или по друг начин, но е там. И тъй като има много мълчугани, искам те да знаят нещо. Аз днес научих, че онази бялата къща до жълтия микробус, под нея е имало друга къща и там се е крил Левски. Всеки от вас нека да мине после и да види. Да усети духа на времето. Защото Левски е един велик българин и едва ли ще ви каже нещо по-различно, нещо ново. Левски е легенда. Защо? Заради саможертвата. Днес честваме гибелта на апостола. Заради именно тази саможертва. Но, освен да пазим паметта на такива герои, ние трябва да следваме завета им. Затова е редно, според мен, всеки един от нас сутрин да се поглежда в огледалото и сам да си отговаря на въпроса как аз следвам завета на моите деди, как аз следвам завета на Левски за свята и независима република. Тогава и сега нещата не са били по-различни. Кирях Стефчовци е имало тогава, има ги и сега. Как всеки един от нас се бори за свободата. Свободата не е даденост. Свободата се извоюва и след това се отстоява всеки ден. Да живее България! Сега започва нашата програма, посветена на 151 годишната от гибелта на апостола. Тъй жало, тъй ми оплачеш. Гервани, ти, птица проклета, на чий гроб там тъй грозно трачеш. О, зная, зная, плачеш майка, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твой свещен глас, майка, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесил и твой един син Българио. Виси на него със страшна сила. Гарванът, грачи, грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полето. Старци се молят, Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее зла песен, вихрове.
вихрове гонят храни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръп на сърцето. Лески обитава той, села и градове, за борба народа да зове, обикаля в пеки студове, за свобода надежда да даде. И на всички казал той тогава, не думи трябва тук, а дела на народа обичта позна за живота си, за него дал. И ня малките деца, преслика му свеждаме глава, и за живота му нелесен учим стихове и песен. Карово на край градчето, син очакван се родил, бързо раснал момчето, кръстен с любов Васил. Дякон от манастира тръгнал по света широк, трудният ти път не спира след твоя лъвски скок. Ти, апостоле бездомен, миг покой не пожела, неуморен, храбър, скромен, дигна градове села, но умря за свобода, но остана жив в сърцата, българино най-велик. Пак ти кой е той, сменял герой, Лески мил брат, че се нарича той. В робство и неволи беден се родил, по сърца и пораснал малкият Васил. Имал глас на Саврелов, вземах детелца Тарон и пускам се в страх. Неговите думи дигнали на крак, беден и заможен старечи хлопак, ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне бой за свобода, но знал султана, побеснял отят и потеря пратил след юнака млад, криели го дебри, пещери скали, пазили го хора с верове орли. Егбът леят и ми бързо полусни, но остат на Левски да добиеш ти. С мълчака баче ти. Всеки стова път смелите сакети лута ще летат. Кажи ми горо, кажи на мене, до Балкана сърдито стене, тамбуря вие и кърши клони, нещо жалее и сълзи рони. Юначе младо на теб да кажа, моята болка да ти изкача. Аз керем и страшен тук с нощи беше, юнак сокови напред вървеш. И моите буки като погледна, на мен тихо-тихо прошепна. Ставай горо, не дай ти плака, бе си учерно мен отдалечак. Кажи на всички, че тук аз минах, за вълни братия за лод загинах. Венец от името на Общинска администрация, град Бобово. Венец от Политическа партия Възраждане, град Кюстендил. Бело новоселяне. Венец от ръководството на Мини Бобов дол.
Венец от ръководството на ТЕЦ Бобов дол. Венец от името на Иван Миленков и клуб Традиция. Венец от Народно читалище Александър Димитров, 1899, село Горна Кузница. Венец от Народно читалище Разметаница, 1919, село Горно село. А сега моля гражданите да поднесат цветя на паметника на апостола. Светия от Народно читалище Миньор 2006, град Бобов дол. Благодаря на всички участници, че отделиха от свободното си време и днес тук присъствате на поклонението пред паметника на апостола Васил Левски, с което отдадохме заслужена почет и уважение към делото на апостола. Апостола на българското освобождение. Огън!